Да си даваш концерт. Това е, да. Как нямате по 3 геба, моят пълен! На мен е на 3. Не, няма го тук. Дай да си... Ти клип ли правиш, бе? Естествено. Да прави клип. На мен на МТЛ ми е на 3. На глава ми е на 0. На Viva Tela сигурно въобще не мога да засечем тук. Къде се намираме? В средата на нищото. На едно ми, Само МТЛ има публично. Как ти Viva Tela? Меракличко ли е създай по тука? Не знам скъпа, ама... 96 е накрая, май. Меракличко, това беше тази маска цел. Не знам, ама беше удобно. То от София ли е вози, бе? Меракличко. Меракличко. Направо е разказал играта от тук. Да, той се навлека от тя бивата гол. Тя по долни кащи. На своя базар Той без каска. Право Каска е. беше макросова. Защото аз като видех беше без каска тук вече. Тя да. Имаше точно. Това да си свали нова музика, това е 2008. Ще гледа дебето. Ало. Аз не знам, там имам от 95. Също. Ти я снимай. Как стига снима? Отиде за дърва. Трябва да те посрамим. Добре. Кой е за дърва? Дай го. А кой събра най-много дърва? Или кой довлече най-много дърва? За Елбайо. Обаче нямаше каквато не ми да разрешава. Звъни на това, на спешния номер, да ти им кажи да се постигне. Пита, що няма обхват тука? Какво стана то? А къде сте в момента? Една. Няма обхват тук е. Две. А къде сте в момента, Ду? 3. 4. И там 5. Мозъчни клетки ти умряха. Добре. Да снимам толкова. Тия бе, това гадно. Я се свети на тебе. Виж сега какво прави. Дискотека. Просто нещо си е бъмно. Шо бе, го. Апарата ли? Но ще я включи. Ще го да метне да си избирам. Няма ток. Аз сега вигам, той вига, трябва да прескочи 20 човека. Няма ток. Беше при нас. Той само премигва. Да, и тако. Искаш батерии ли? Да. Чакай да си изправя видеоклипчето. Чак. Някакъв бар, не бар, ами някакъв ръчен и там си айде за батерии. Бати спири отгледа. Ти не си ли за нещо за отгоре? Една макина си го. Те ще те гризат цял вечер. Оп, тръгна. Няма да живеят много като ме изгледа. Къде избега ли те? Търси обрат. Право, право, право. Да, аз си мисля, че дава на 10 шиви. Оп. Не знам, що толкова не ти хареса само. Само като кажа Кое бе? what? Кое бе? Трябва да се бавиш. Айде да почваме да правим с карата. Че сме пристигнали. Следващото видео ще е вече на скарата. Покажи лицето да завършим клипчето.